Средата на месеца и края на лятото. Време за равносметка. Колко изхарчихме? То не остана. Пари ли? Няма! Ваканции, няма. Пътувания, ремонти, планове за образованието на децата. То само това да беше. С две думи, много пари. Много пари. А те първа се задават нови харчове. Да, изравнителни сметки за парното, поскъпване на водата и още, и още, и още. Стига сега, така като почнеш, така създава паника. Не! То, че е рано, но в тази сметка трябва да предвидим и големия коледен пазар, който предстои, въпреки че той не е много задължителен, но ще искаме да пътуваме. Децата ще кажат, искам не знам какво си. Дядо Коледа ще пристига. Трябва да го посрещнем. Беше дядо Мраз, дядо Коледа го измислиха. Добре, има ли някаква тайна рецепта? Не. Как да менажираме всичко това, за да не се окажем на червено само след няколко месеца? Добре, надяваме се финансово да ни ограмоти. Икономистът Стоян Панчев, здравейте. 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 Ние уж се опитваме така малко и себе си да успокоим и да си кажем, то не е толкова страшно, но всъщност може и да ни връхлети онова предколедно или въобще след края на лятото безпаричие, но как да го избегнем? Трудно е да го избегнем, просто седейки, харчейки за каквото ни харесва. Във всяко салдо има приходи и разходи. Приходите краткосрочно трудно ще ги адресираме, трудно ще увеличим заплатата си, може би може да си намерим ново работно място, но това е относително трудно да стане за месец-два. Затова... Ние сега говорим, ще приемем случая, в който и двамата, ако сме двама в семейство, да, получаваме фиксирана заплата. Не говорим да кажем, че ще имаме допълнителни доходи от найем или от нещо. Говорим за две фиксирани заплати, този лесен пример. Затова трябва да се ръчим върху разходите. Така. При разходите, първото нещо, което трябва да се направи, и съжаление малко хора тръгват по този път, е да знаем точно колко са ни разходи. Да следим по някакъв начин, дали ще е аналогово на тетрадка, дали с ап в телефона, колко точно харчим всеки месец, всеки ден, всяка седмица. Знаем къде отиват тези разходи, да ги разбием по някакви типове разходи. Това е за домакинството, това е за удоволствие, това е за пътуване. Това да го направим за известен период от време, т.е. месец до 6 месеца. И натрупвайки тази информация, да погледнем всъщност къде отиват пари, които може би не усещаме, че губим по такъв тип дискреционни разходи. Да преценим за какво харчим. Да знаем за какво харчим и да видим местата, на които можем всъщност или да заменим нещо, или да го намалим. Добре, следили сме го, правили сме го това и установяваме не за първи път, че лятото разходите някак доста са скочили. Какво бихме могли да направим в тази ситуация, така че да планираме следващите... Че есента и зимата да са добре. Първо да знаем, евентуално какви ще са разходите за през зимата, да плануваме това пътуване, примерно ако ще правим такова през зимата от по-рано. Знаете, че когато става въпрос за пътуване, наближили момента на пътуването, цените стават по-високи, т.е. да плануваме по-отрано. Не случайно в Западна Европа още през декември се планува почивката за през лятото следващата година, защото цените тогава са най-добри. Другото нещо е да помислим, може би, дори изобщо искаме да направим тези допълнителни разходи. В някои случаи така подведени от реклама или може би това какво правят нашите съседи и приятели, правим разходи, които не са ни нужни всъщност. Добре. Да кажем, че не се справяме с двете заплати, но много ни се иска да постигнем условно казвам, някои неща, да пътуваме, да купим, да похарчим. Някои от двамата или и двамата ще вземем потребителски кредит, най-вероятно. Какви правила да си установим сами, преди да предприемем тази стъпка? Най-важното е първо да знаем дали това, което си купуваме, ни трябва всъщност. Решили сме, че ни трябва. Добре, в такъв случай... Това е най-трудното решение, знаем. Да, оттам нататък най-важното е, когато изплащаме този кредит, месечните вноски да са до, аз бих казал, до 25% от нашите доходи и нашата заплата. Тоест всички кредити, които плащаме, да не бъдат повече от 25%, може би една трета от разходите. И ако се окаже, че кредитите, които вече сме взели, са достигнали този предел, просто казваме, това не е подходящо в този момент. Разбира се, ако не очакваме повишение, да кажем, заплатата или нещо подобно. Те повишенията са колко? 5-10%? Това няма да ни реши голяма проблем. Това е индексацията, наистина. Да, всъщност, хубаво е да го кажем това нещо. Бяхме в един много така неприятен период на висока инфлация. Ако не сте повишили, ако от 21 година лятото до сега не сте повишили заплатата си или доходите си по някакъв начин, сте загубили в реално изражение една трета от тях. 30% от тях вече ги няма само заради инфлацията. Добре, взимайки примерно кредит, както колегата спомена, предвид това, че сме имали вече по-високи разходи, лятото вероятно да покрием някаква част от задължения. Така не влизаме ли в един омагьосан кръг?
който спиралата на задължения. Могли да го избегнем, да го прекъснем. Начинът да се избегне една такава спирала наистина е да се намали потреблението. Затова започнах с един преглед на финансите, едно домашно счетоводство да се направи, защото това е първата стъпка към идентифициране на такива места, където трябва да намалим потреблението. Крайна сметка, нали, не можем да създадем от нищото нещо, няма безплатен обяд, така че в крайна сметка стигаме до момента, в който трябва да намалим потреблението. Да кажем, това не ни трябва, ще си купя по-ефтино от нещо друго, може би няма да излизам толкова на заведения и така нататък. В крайна сметка се оказва, че ние за какво харчим най-много? Основният ни приход къде отива? Ако погледнем статистиката за България, значителна част, около една трета от разходите ни отиват за храна и доста голяма част отива за енергия. Това е характеристика на относително по-бедните общества. Ако погледнем, да кажем, Германия, там процентът е под 20. Със сигурност, когато агрегираме цялата статистика. И това е следствие на факта, че доходите ни в България са по-ниски, отколкото в Запада. Сега, казвате това нещо. Също националната статистика казва и следното, че далеч по-малко, почти нищо, даже да не кажем, остават разходи за развлечения, като например посещение на концерти, театри, купуването на книги. Това трябва да го считаме като проблем. Аз го намирам за проблем. Първо е проблем, защото имаме по-малко възможност да го правим. Ако наистина голямата част от бюджета отива за покриване на храна и енергийни нужди, то със сигурност имаме много по-малко за някаква форма на развлечение или образование, така духовна храна, да кажем. Как може да се подобри това нещо? Отново, връщайки се към потреблението си. Гарантирам на хората, които не си следят внимателно бюджета, че когато го направят за едни 6 месеца, ще намерят неща в този бюджет, които те искат със сигурност да съкратят. Да бъдат да се махат. Сега, според синдикатите, за да се живее относително нормално, на един българин му трябват около, казват те, 1454 лева. 1454. Много обаче не мога да стигна тази сума, защото линията на бедност е някъде малко под 640 лева. И това като че ли също се превръща в друг проблем, че бедността става един хронично заболяване, така да го наречем. Да, факта, че в България имаме, трябва да кажем, така голямата тенденция, която е ръст на доходите. Може би от 2006 година, от 2021 година имаме 100% реален ръст на доходите. Тоест българите агрегирано, погледнато като група, забогатяват. Но в същото време България има най-голямото неравенство в Европа. Това означава, че особено в този период, който имаше висока инфлация, една немалка част от хората, наистина техните заплати и доходи са били индексирани с инфлацията. Някои дори са получили повече пари, отколкото инфлацията, но една друга част са били точно на ръба. Може би не са получили тези 30% увеличение, които биха ги върнали на практика на нивото от 2021 година в реално изражение. Това означава, че трябва да гледаме точно тази група от обществото, които влизат при бедните. Това са основно пенсионери, това са хора, които по някакъв начин зависят от преразпределение от държавата, социални помощи, ТЕЛК и така нататък. За съжаление, пенсионна система е голяма тема. Не е може би точно сега да обсъждаме, но това, което се вижда там е, че това швейцарското правило, което всички знаем, на практика индексира пенсиите. Не им дава да изостанат спрямо инфлацията, но те тръгват от много ниска база. Те просто са ниски така или иначе. Добре, и на фона на всичко, което казахме до този момент, какво ще се случи, когато еврото влезе официално вече? Много зависи кога ще влезе еврото. Моето мнение е, че ако влезе твърде рано, ще имаме определени проблеми. Ако избързаме с влизането в еврозоната сега, в този период, време до около 30-та година, докато все още доходите са далеч от средноевропейските, може да имаме проблеми свързани с инфлацията, може да имаме проблеми свързани с бюджетната дисциплина. Оттам нататък... В кой смисъл бюджетната дисциплина? Това, което наричаме гръцкия сценарий. В момента е така структурирана системата в България, благодарение на валутния борд, че нашите... Той лев е фиксиран, така и така. Той е фиксиран като стойност. 1.95583. Точно така. Но системата на валутния борд не разрешава на нашите политици да взимат твърде много кредити. Налага им се, когато се финансира дефицита в бюджета, това да се прави на реалните пазарни цени. Това е благодарение на валутния борд и заради това България в момента има втория най-нисък дълг в цяла Европа.
Ако влезем в еврозоната, тази защита ще се премахне. И аз, за съжаление, нямам особено доверие на българските политици. Тоест, проблема по-скоро би бил политически, а не икономически. Така ли, така ли да ви разбирам? Политиците могат да създадат икономически проблем, така да го кажа. Добре, често го правят, особено, абсолютно, неправилно ориентираните, ако можем да кажем. Особено в България, помним 97-ма година хиперинфлацията, той е изцяло от политици създаден икономически проблем. Как конкретно това ще се отрази на бюджета на едно тричлено семейство, примерно? Възможно ли е да станем още по-бедни? Имам усещане, че няма накъде. Не мисля, че ще станем по-бедни от влизането в еврозоната. Това, което може да стане като негативен ефект, ако е твърде рано, е да се забави забогатяването. Сега, това забогатяването е също един проблем, който дълги години управляващите дъвкаха, няма пари, няма. Няма, оказа се, че пари май има, просто са били разпределени по други начини. Сега въпросът е за спестяването. Как спестяваме и това? Спестяването може ли всъщност да ни направи богати? Айде така да ви питам. Или трябва да мислим как да умножаваме и малкото, което имаме? Повечето така големи икономически умове казват, че всъщност спестяването е в основата на забогатяването. Освен ако не сме големи предприемачи, които са измислили популярен софтуер или голяма компания и така нататък. Спестяването е ключово и то спестяването, което натрупва спестяванията. Тоест, някаква част от доходите ние не ги изхарчваме, отлагаме потреблението си на практика, но ги влагаме тези пари в такъв тип активи, които трупат стойност. Какви активи, например? Със сигурност на този етап не ги държим на депозит в банката или в кеш. Тоест, като казваме спестяване, не казваме държим ги в спестовна сметка. Да, не казваме. Това не го казваме. Казваме какво? Казваме, например, сега вече много зависи на каква възраст сме, колко спестявания имаме, какъв ни е толеранса към риск, но може да отиваме да инвестираме в различни фондове, които купуват акции, основно американски акции, там са концентрирани голяма част от тези фондове. Имаме покупка на злато, злато се представи изключително добре през... Инвестиционно злато. Инвестиционно злато конкретно, да, не бижута, това става въпрос за монети, кюлчета и така нататък. Златото от този момент, миналата година до сега, е нарасло на 25%. Това е много сериозен скок, особено за такъв актив. За по-така смелите може да се инвестира в криптовалути. Там също могат да се правят големи... Тук обаче трябва да има някакви познания. Във всички трябва да има известни познания. А недвижимия имот винаги ли е добър пристан за парите ни? Оказва се, че в България често е добър пристан за парите, макар че моето лично мнение е, че в момента наблюдаваме балон в недвижимите имоти. Причината за това е, че лихвите в България са много ниски и най-вероятно, ако тръгнат нагоре лихвите, ще имаме известна корекция в този пазар, но българите много харесват недвижимите имоти, те се съсредоточават често своите пари в този тип активи. Това най-вече се дължи на историята, финансовата история на България. Много често, ако са държали някъде другаде парите си, те са изчезвали като стойност, дали ще при хиперинфлация, банкови кризи, държавата да ги отнемала преди 80-те. Но тухлата остава. Така да го кажа. Точно така, и това много време е било единственото място, където наистина може да се съхрани стойност, ако си в България. Много ви благодарим, че бяхте при нас и за интересните факти, които ни представихте.